кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. 22 са предложенията от проекта за дневен ред на предстоящото редовно заседание на Общински съвет Сандански. Едно от тях е приемането на бюджета за 2024 година на общината. От тези 22 точки, по-специфични и по-значими, така да го кажа, са естествено приемането на бюджета на община Сандански за 2024 година, като преди приемането на бюджета има одобряване на общата численост и структурата на общинска администрация при община Сандански. Едни от промените, които настъпват, са в нашето звено на Общински съвет, а именно звено Организационно-техническо и административно обслужване на Общински съвет, тъй като тук щатните бройки се намаляват от 4 на 3, като отпада длъжността технически сътрудник, шофьор. Още в началото, когато стъпих в длъжност, аз заявих, че реално не желая да се ползвам от услугите на шофьор. И това наложи и промяната в щатната бройка. Не желая да ползвам служебен автомобил, заявих го още когато бях избран за председател на Общински съвет. Доколкото виждам от община Сандански, от Общинска администрация Сандански, тази щатна бройка преминава в отдел Общинска собственост, където се увеличават от 5 на 6 щатните бройки. Променя се също така числеността на кметовете на кметства и кметските наместници, тъй като това се налага във връзка с изискванията на Закона за административно-териториалното устройство на Република България, където се посочва, че кметство е населено място с население над 100 души. На фона на това се налага броят на кметовете на кметство от 13 да се увеличи на 20, а броя на кметските наместници от 22 да се намали на 15 броя. Относно бюджета на община Сандански, мога да ви кажа като общи параметри. Бюджета е това, което разгледахме по комисии, това, което се дебатира, че общата стойност на бюджета прогнозно е 67 милиона, като знаете, че това са едни прогнозни суми и реално зависи от първо от разходната, а най-вече и от приходната част, дали ще успее този бюджет да се изпълни максимално относно това, което е заложено. В тези 67 милиона влизат и тези 30 милиона, за които по-рано бе съобщено от Общинска администрация, които бяха гласувани да влязат в закона за държавния бюджет. Тези 30 милиона, с които реално се дава възможност на Общинска администрация Сандански да изгради Южната дъга, да подмени водопровод и канализация на 5-6 основни улици в града, подмяна на водопровод и канализация в селата Склаве и Катунци, цялостна подмяна, изграждане на нови спортни площадки около спортната зала, изграждане на изцяло нов изкуствен терен за футбол и естествено сумата, която бе отпусната също така в тези 30 милиона за цялостно изграждане на нов общински пазар. Проекта за дневен ред влизат още одобряването на годишния план за паша, отдаване под наем и аренда за общо индивидуално ползване на общински мери и пасища за тази година, утвърждаването на културните календари на община Сандански и читалищата на територията на общината, както и утвърждаването на спортния календар със събития и състезания за тази година. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.